Не ми се получава. Много зумването на мен. You don't like my gloves? I know we're not really climbing the castle because it's too high. Why? Yeah. Ето там дечицата и те се възмущават, че не може да се качат догоре. Аз съм абсолютно съгласен с тях. Ако всички се качваме догоре, ще сме съборили стените вече. Това е едно, след това ще има поне 10% оцелели.